Здравейте! Здравейте! Днес ще правим кекс с портокали. Първо ще чукнем 2 яйца. Дай аз. Айде, давай сега. Дай аз едно. Чакай, дай. Айде, дай. Аз. Добре. Дай аз. Добре. Айде. Сега и второто яйчице. Да, аз Мамо. гледам. Ти ще гледаш, да. И за да ви е пухкав кекса, е много важно да разбиете захарта с яйцата до побеляване. Хайде, слагай сега захарта и пускаме миксера. И сега сливаме. Ето така изглежда и сместа, като трябва да е побеляла. Сега ще сложим сока от един портокал. Добре, мамче, нека да ти покажа аз. Чакай сега, пази ръчичките, за да го стискаме, понеже няма Аз си съм раздаден. Да. Ето така. Айде сега. Давай. Натискай. Браво. Сега разбърквам отново с мъкъра. Ще сложим малко мазнина. По принцип слагам масло, но в момента нямам, така че ще сложа малко, половин чашка от олиото. Сега приготвила съм си една ето такава чаша с брашно, само че този път брашното е за кекс. Не дей да бъркаме. Слагаме ванилия и едно пакетче баковер в брашно. И сега прибавяме брашното с баковер и ванилията постепенно и разбъркваме. Така, по принцип много обичам да слагам от този сироп, който е за кафе, но става доста вкусно на печивата. Добре, хайде ти служи. Слагам гордо на око. И последното нещо е портокалова кора. Изтъргана. Айде, слагай. Ето така. И сега разбъркваме. Добре. Хайде, бъркай ти. Сега ще си намазним формичката за кекс. Малко слагаме. Хайде, намазни я хубаво сега. И сега изсипваме кекса. Айде, добре, давай ти. Лекичко, само моля те, внимавай. Лекичко. Чакай. И сме готови. Айде, ще опиташ ли? Не, тук е. Айде, бръкни. Опитай го сега. Хубаво ли? Да. Сега го печем на 175 градуса или 180.